Днес и сега в Roca Project. Айзана Ми Мартинес, тя е антрополог, както много от вас знаят, но това, което най-много ме интересува, е, че тя е специалист в анализа на човешкото поведение и в невронауката. Добре дошла отново в Roca Project. Много благодаря за поканата отново и за възможността да задълбочим нещата, които останаха малко в въздуха поради времето в предишната програма. Колко хубаво. Това е втората част. Първата програма, която беше успех, е Антрополог разкрива тайни на човешкото поведение. Ще видим как ще се нарича това видео, но ще бъде нещо подобно. И ще говорим за неща, които се случват тук, в тази машина, която имаме тук горе, и които определят нашите действия, нашите чувства, решения, всичко, което правим в крайна сметка. По отношение на акта, можем да го кажем или не знам, репродуктивния акт, човешкият репродуктивен акт, от ухажването, привличането, възпроизводството, съжителството, продължителността на това и така нататък. Съгласна ли си? Перфектно, чудесно. Трябва да ти кажа нещо. Първо, откакто ти беше в програмата и започнахме да задълбочаваме темата за мозъка и други неща, и след това в програмата дойдоха и други хора, ми се случва нещо, което вече ми се случваше преди, но сега ми се случва много повече и това е, че усещам, че мозъкът ми се наблюдава сам. Метасъзнание. Да, казвам аз. Основно. Така че се наблюдавам като отстрани, като че ли се поставям малко отгоре, но не в мистичен смисъл, все още съм в себе си. И тогава започвам да си казвам, добре, сега ти се случва това, сега идва кортизолът. О, нов телефон, чакай, доза допамин. Знаеш ли, че говореше Гиен Санс? Тогава е много хубаво, защото те кара да се вгледаш повече в себе си и да започнеш да се събуждаш и да се разбираш малко повече, да разбереш как функционира собственото ти мислене и следователно как функционира светът около теб. Точно така. Случва ли ти се? Случва ми се и ми помага много, защото преди да започна да задълбочавам всичко това знание, имах тази фалшива вяра, която също ни предава светът, че сме овластени и че сме господари на нашите решения и че нещата, които правим, ги правим, защото искаме да ги направим. И когато задълбочиш в дълбокото въздействие, което има собствената и чуждата биология върху нашето емоционално състояние, нашите решения, нашите поведения и нашите нагласи, осъзнаваш, че има много малко съзнание в това, което правим и че действаме по импулси. Т.е. самоконтролът е нещо, което много липсва и че докато не разберем всичко вродено, не сме способни да решим къде да го приложим. Колко интересно, т.е. нашата биология определя в голяма степен това, което ще направим, с което концепцията за свобода е много ограничена. За мен свободата би била тази свободна воля, как управлявам аз животинските вродени биологични импулси, за да не поставям моите желания над благополучието на другите. Добре, защото другото не е свобода, другото е да се оставиш да те водят, което. Най-лесното, т.е. отново културният и социалният конструкт укротява най-дивата част, която ни наклонява да направим това или онова. Вече имаме заглавие за подкаста "Укротяване". Дивото. Нека говорим за най-дивото. Как започва всичко това с привличането между хората? Защото има нещо интересно, позволи ми, ти преминаваш от това да имаш пред себе си непознат или непозната, който не те интересува, до това да имаш усещането, че би дал живота си за този човек, че го нуждаеш повече от себе си. Какво се случва? В този процес, ако имаме мъж и жена, които все още не са си говорили и които все още не са достатъчно близо, за да се помиришат, започва от страна на жената игра на погледи. В тази игра на погледи жената ще оцени дали този мъж има достатъчно увереност и самочувствие, за да бъде потенциален кандидат. Тогава играта започва с жената, която гледа. Жената задържа погледа 1 секунда повече от нормалното и ако мъжа го задържи, жената го оттегля. Това се случва 2-3 пъти.
И ключът е, че мъжът не трябва да го оттегли преди жената. Защо? Защото ако го оттегли преди, е кандидат. Показва несигурност, несигурен. Това е мъж, който не е сигурен в себе си, който не е поставен в своята мъжественост и който ще бъде син, а не партньор. Уау! Ти каза нещо много поставен в своята мъжественост. Поставен в своята мъжественост, който е способен да задържи погледа на жена, защото е сигурен в себе си. Оттегли ми погледа. Готово. Автоматично мозъкът ти отхвърля този мъж, защото не е способен да задържи погледа ти. Защото много задържан поглед е заплашителен. Той е заплашителен, но преминава от заплашителен към съблазнителен. Точно така. Затова жената обикновено изчислява. Тя го оттегля точно преди да си направиш илюзии, защото жената все още не знае дали ще те привлече напълно или не. Отдалеч, височината, така, не знам какво, те вижда добре, изглежда добре. Ще измеря дали си струва да продължа да опознавам мъж, защото е мъжествен и е поставен в своята мъжественост и не му налагам. И ако видя, че ми задържа добре погледа, се приближаваме и правим следващата стъпка, която е да се помиришем. Интересна. Позволи ми да ти кажа още нещо за погледа. Как да различим, макар и несъзнателно, жена, когато този задържан поглед на мъжа е поглед с интерес на привличане, с ухажване, желание за ухажване, а не агресивен, хищнически поглед? Защото тази, която започва, е винаги жената. Разбира се, ако сме в кафене и аз усещам, че ти ме гледаш, и аз те гледам и не ми харесваш и оттеглям погледа си и ти продължаваш да ме гледаш, това е хищническо. Но ако аз те търся с погледа и ти се свързваш и ми го задържаш, тъй като аз започвам, аз се чувствам в пространство на психологическа сигурност. Много е интересно. Тогава тари съвет за много мъже, които може би в обществения транспорт започват да гледат устойчиво жена, тази жена започва да се чувства заплашена. Напълно. От заплашителен устойчив поглед, който не е взаимно. Не е взаимно. Ето го съветът. Ако не е взаимно, приятелю, погледни на друга страна, погледни мобилния си, Candy Crush, и ще ти даде повече допамин, отколкото да хищничиш бедната жена, която е в метрото. Защото е интересно, защото аз не те гледам сега, но знам, че ме гледаш. Точно така. Погледите се усещат, дори и да не се свързват. Точно така. И можеш да избереш да го взаимстваш или не, но това е нещо тактично и трябва да бъде нещо съгласувано от двете страни, за да може да се премине към следващата стъпка. Перфектно. Какво е това с миризмите? Това с миризмите. Сме в бар, гледам те 2-3 пъти, последния поглед е с усмивка. И усмивката е поканата. Можеш ли да дойдеш да ме поканиш на питие? Тогава вече се приближаваш и без да осъзнаваме се помирисваме. Олфакторната система има 2 нива. Има нормално олфакторно ниво, което регистрира миризмата, което нервните изходни влакна се свързват с хипокампуса и с олфакторните кортикални структури. И това е съзнателно. Това е това мирише на ягода, това мирише на ванилия. Но след това имаме вомероназалната система, която отива директно към амигдалата, която е несъзнателна и регулира възпроизводството и агресивността. Тогава, с това какво ще помиришеш? Феромоните? С това четем феромоните, които са молекули, които произвеждаме и които имат способността да въздействат на нервната система на човека, който е пред нас, на неговата ендокринна система и на неговата репродуктивна система. Но е несъзнателно. Е напълно несъзнателно. Ще ти задам малко глупав въпрос. Феромоните миришат ли? Не, те са без мирис. Те са без мирис. Те са без мирис молекули, които се обработват от различна система на мозъчно ниво, която отива в най-несъзнателните зони на мозъка, които регулират агресивността и привличането и възпроизводството, но които имат огромно въздействие. Но феромоните. Има вид феромони, които произвеждаме мъже и жени в подмишниците. О, колко интересно. Всъщност и се изпреварвам малко, но в жестовете на привличането жените правим така, за да покажем подмишницата. Правим каквото и да е, което си измислим, за да разширим, за да отиде феромонът, и мъжете правите
си мислите, че правите това, за да покажете бицепса, но всъщност това, което правите, е да проектирате феромоните. Напълно. И излизат също от потните жлези. Точно така. И излизат от същото място. Феромоните се произвеждат в подмишниците. Мъжете в семенната течност. В семенната течност, а жените в урината. Миризмата на семенна течност произвежда повишаване на естрогените и прогестерона при жените. А мъжете, когато помиришете женска урина, се увеличава вашата тестостерон. Това е много животинско. Много животинско. Чисто животинско. Тогава да видим, ако съм имал партньор, който когато сме прегърнати в леглото, му харесва да бъде в тази зона тук. Наистина ли? Това е защото му харесва несъзнателно. Разбира се. И ако се измивам, какво става с тези феромони? Продължаваш да ги произвеждаш също. Дезодорантите не блокират производството на феромони. И след това феромоните дават различна информация. Първата и най-важната е хистосъвместимостта. Това излъчва човешкия левкоцитарен антиген, което определя колко различни са нашите имунни системи. Колко хубаво! Например, ако тук има 3 мъже, представи си, че имам. Моята имунна система е хиперспециализирана в храносмилателни бактерии. Нещо, което ти не знаеш. Нещо, което аз не знам. И там срещу има мъж, който е много красив, впечатляващ, мой тип. Физически ми харесва много, така, не знам какво. И неговата имунна система също е специализирана в храносмилателни бактерии. Никога няма да ме привлече, наистина. Не знам дали ти се е случвало, но тази жена колко добре ми харесва, колко красива е. Мисля, че е супер привлекателна. Физически се разбираме супер добре. Дано ме привлече. Тогава ми казваш, че може би самата химия е генерирала или показвала генетична несъвместимост? Обратно, че сте били твърде сходни. Несъвместими. Вашите имунни системи са били твърде подобни. Тогава, ако имате деца, ще имате деца, които са много подготвени за чревни бактерии, но много слаби, например, за белодробни вируси. Раницата. Ако комбинирам твоите имунни способности и measures, носим повече инструменти в пакета, тогава всичко е неизбежно насочено към възпроизводството. Това е за което е. Това е за което е проектирано. Ние се възпроизвеждаме или не, избираме да имаме деца или не. Цялата ни биология и голяма част от нашето поведение, нашите решения и това, което правим, е проектирано, за да се възпроизвеждаме. Физическото привличане е проектирано за възпроизводството. Физическото привличане е проектирано, за да влезем в състояние на умствено отчуждение, за да започнем да изпомпваме определени хормони, които ни водят да искаме да практикуваме репродуктивния акт. Брутално. Брутално. Всъщност, с хистосъвместимостта, колкото по-различни са имунните системи, не само се привличате повече, но и се наслаждавате повече. Може би понякога не е толкова въпрос на умение, а въпрос на човешки левкоцитарен антиген. И тогава, връщайки се, събирайки малко въже, да видим дали го казвам правилно, хистосъвместимостта се предава, се възприема от феромоните. От феромоните, добре. Феромони в околната среда. Любовта е във въздуха, както се казва. Караш ме да мисля за нещо. На мен ми харесва да отивам към по-животинската част, към примитивната част и ще отида там, където искам да отида. Приматите, конкретно шимпанзетата, мандрилите, бонобосите, се помирисват гениталните части преди да започнат ухажването, което търси възпроизводството. Ти си антрополог. Възможно ли е онези неандерталци, онези хомо хабилис, онези австралопитеци да са се помирисвали интимните части преди да започнат каквото и да е ухажване, за да открият дали има покана или няма, дали е моментът или не е, дали има съвместимост, хистосъвместимост? Не беше необходимо, защото човешките женски и женските делфини сме единствените, които не показваме видими признаци на овулация.
Интересна. Имаме нещо, което се нарича скрита овулация, в която така на пръв поглед ти сега не можеш да кажеш дали овулирам или не овулирам, защото всъщност приматският знак на овулацията, който са изпъкналите глутеуси, това жените го имаме през целия цикъл. Тогава тази скрита овулация прави така, че ти не трябва да помиришеш и да се приближиш до зоната, за да знаеш дали съм в разгоненост или не съм в разгоненост, защото тъй като моята овулация е скрита, ние сме също единствените женски, които сме на разположение за сексуалния акт. Предразположена? Предразположена и на разположение през целия цикъл. Мога да имам сексуално желание дори когато менструирам. И мъжът на пръв поглед не знае дали овулирам или не овулирам. На пръв поглед, защото когато овулираме чрез феромоните, ние въздействаме на хората около нас. Жена, която овулира, прави така, че автоматично всички мъже около нея произвеждат повече тестостерон и че жените около нея стават по-посесивни и по-ревниви с партньорите си. Наистина ли? Да. Освен това, когато овулираме, се гримираме повече, се подготвяме повече, сме по-социални. Нашите движения са по-сексуални, имаме по-голяма склонност да бъдем неверни, имаме склонност да инициираме повече сексуални отношения и нашият мозък и нашето мислене са по-малко логични също. Тогава, макар и да няма визуален знак, има знаци в поведението. Има знаци в поведението, които са много фини, но които правят така, че да привличат. Сега е моментът да имаме връзка, за да максимизираме възможностите за бременност. Това ме кара да си задам въпрос. Тогава, ако няма видим знак, това би обяснило, че мъжете винаги търсим да видим дали е моментът, да видим дали днес, да видим дали днес, да видим дали днес, да видим дали днес. Точно така. Но виж колко красиво е проектирано, че тази скрита овулация, която имаме жените, благоприятства моногамията. Ти го каза много добре. Казваш добре, тогава трябва да се опитвам през целия цикъл. Опит, грешка, опит, грешка, опит, грешка, опит, грешка, да видим дали нещата. И много грешка. И много грешка, защото в крайна сметка сме фертилни 1 или 2 дни от целия месец. Тогава трябва да си там. Тики-тик. И какво става с тики-тики? Че тики-тики детонира емоционалната привързаност. Преди да преминем към емоционалната привързаност, мисля, че целият разговор е невероятен. Какво мислите? Мисля, че е невероятно. Вече знаех, че обещава. Ти каза делфинът. Също така делфините имат връзки дори в периоди извън овулацията на женския делфин. Да, делфинката. Делфинката и женските хора сме единствените видове, които имаме връзки също и за удоволствие. Ще ти представя нов животински вид, достоен за изследване, като добър меноркин, който съм, който е средиземноморската костенурка, който мисля, че научното име е Тестудо хермани. В колония Тестудорман. Да, напълно. Да, тогава трябва да носят тази колония мъжките костенурки, защото са целогодишно заети с темата. Целогодишно. Отиваш в някоя полева зона и чуваш стон. Освен това стонът всеки път, когато правят той. Обещавам ти, като хора, но или са двама души и двама къмпингари, които са там, или са две истински костенурки. Ако има някой меноркин, който гледа това, нека каже дали това, което казваме е вярно или не. Целогодишно се занимават с темата. Казано това, моля някой да хвърли светлина върху Тестудо хермани. Да преминем към това, което се случва, когато това привличане е по-силно. Вече започват да има тези физически контакти. Точно така. Когато вече сме се приближили в бара, в дискотеката, където и да е, вече феромоните са ни уведомили, че нашите имунни системи са много различни. И освен това, жената с феромоните си ти е показала, че овулира. Следователно, твоят тестостерон се издига до небесата, започва ухажването.
И процеса на ухажване, макар и езикът на привличането да е сетивен, езикът на ухажването е невербален, нали? Наистина, това, което се казва по време на ухажването, освен ако не кажеш най-абсурдната, най-глупавата фраза за сваляне в историята, е много трудно да го провалиш. Да, много е трудно. Ако вече си там, гледайки се с хормоните, произвеждайки цялата хормонална бъркотия, много трудно би било да го провалиш. Ухажването би било началото на влюбването. Не, ухажването в този случай е животинската концепция за ухажване, която е преди сексуалната връзка. Добре, т.е. не е романтичната част на свалянето, е дискотека, поглед, това, което се случва преди да отидеш в банята или ако си малко по-изискан в хотела основно. Тогава какво се случва там? Има поведения, които правим както мъжете, така и жените и след това има специфични неща, както мъжете, така и жените правим поведения на поддържане. Поставям си косата, уверявам се дали косата ми е добре, поставям си якето, чувствам се добре, всички тези неща. Косата в случая на жената, след това ще го развием повече, но както мъжът, така и жената се поставяш, се гледаш. Има нещо много интересно, което е междуличностното поддържане. Четох наскоро типичния експерт по свалки, който казваше: ако искаш да разбереш в група жени, коя жена е най-привлечена от теб, сложи малко прах на сакото си и влез с криво вързана вратовръзка. Жената, която се приближи и ти оправи вратовръзката и махне това, което имаш на рамото, е привлечена от теб. Това е страхотно. И ако се замислиш, хората, които те привличат или които са ти важни, както ти е важно как изглеждат, имаш тенденция да ги оправяш, да ги обличаш. Алтернативно тълкуване би било: ако видиш жена си да маха праха от приятеля ти и така нататък, внимавай, много внимавай. Не буквално. Много внимавай. Една жена не трябва да оправя сакото и вратовръзката на мъж. Това би било ненужен физически контакт. Ненужен физически контакт, не сексуален. И след това има и самодокосване, което експертите по невербален език често казват, че когато човек се докосва по крака, показва желание да бъде гален, особено когато е левия крак. Не знам защо, това не знам защо. И след това има нещо много любопитно с устните, защото ако се докоснеш по горната устна, това е по-емоционален въпрос, но ако се докоснеш по долната устна, тогава влизаш с чисто сексуален томахавк. Ако се докоснеш по долната устна, когато говориш с някого, това е абсолютна декларация на намерения. Абсолютна, както при мъжете, така и при жените. Сега, при жените, и това е много любопитно, най-сексуалната част за мъжа не е нито гърдите, нито задните части, нито талията, нито очите, а китките. Китките? Китките? С жеста, който правиш сега? Да, разбира се, китката е като символ на женската крехкост. Така че несъзнателно жените, когато пушат, я показват, когато се решат, я показват и когато искат да събудят този мъжки защитен инстинкт, правят позата на счупена китка. На счупена китка, което изглежда много женствено. Изглежда много женствено, защото изглежда много крехко и много подчинено. Така че когато се показваш крехка и подчинена, аз като мъж чувствам нуждата да те защитя и затова ме привличаш. И затова те привличам. Забележи, че този жест е толкова женствен, че един хетеросексуален мъж се чувства странно. Тоест, един хетеросексуален мъж, който прави така, се чувства извън ролята си, защото е като... И забележи каква глупост е да сгънеш една става, няма повече история. И в същото време един гей мъж. Или транс човек, жестове по-женствени. Но женствеността всъщност е това, или това, или това. Всички тези неща. А при мъжете не. Мъжът разтваря краката си. Това не е нужно да се обяснява, разбира се, че... Да го кажат на много жени в обществения транспорт. Целта на това не е необходима. Има име, нали? Как се нарича разкрачването?
разкрачване. Това се прави по-широко, разтяга се, вдига се. Има нещо много любопитно, което се случва с гласа. Мъжете, когато сте с жена, която ви привлича сексуално, гласът ви спада малко на тон. Ниският тон на глас. Тонът. Защото колкото по-нисък е гласът на мъжа, толкова повече тестостерон произвежда тялото му. Колко интересно ти. Тази нискост е много любопитна, защото ако се замислиш, жените търсим мъже, които произвеждат много тестостерон, защото това гарантира възпроизводството, гарантира, че са проактивни мъже, че са защитници, че са доставчици, така че мъж с по-висок глас генерира много по-малко сексуално привличане. И всъщност не знам за какво говорите мъжете, когато говорите за жени, но неща, които жените говорим за мъжете. Не е толкова физическият аспект. Боже, какъв глас има? Да, виждаш. След това ръцете. Обикновено ни е неприятно мъжете с пропорционално малки ръце. Какво може да има, че? Но защото пропорционално малките ръце могат да имат връзка с тези ръце, които не могат да ти служат. Разбира се, ръка в мъж, която е пропорционално малка, показва, че е мъж, който в ръчните дейности няма да има толкова умение в строителството, лова и всички тези неща, които, макар и сега да живеем в среда, която е статистически незначителна, защото не трябва да произвеждаме неща, не трябва да ловуваме неща, за да ядем. Това е незначително от 200 години. Напълно. И че днес все още е много малък процент от човешката популация. Така че мъжът се показва голям, показва се широк, жената с гласа също, когато овулира, променя регистъра на гласа и го прави по-привлекателен. Направиха много интересно изследване, записаха гласа на различни жени в различни фази на цикъла и всички мъже избраха гласовете на жените, които овулират. Произвежда се промяна в ларингса. Става по-висок, става по-сладък. Да, става по-сладък, защото не е по-висок, но придобива слой, който го прави по-привлекателен физически. Има смисъл, защото гласът се модулира с фонаторния апарат. А фонаторният апарат е много повече от гласните струни. Цял набор от мускули и органи, които правят гласа да се проектира по един или друг начин. Точно така. Дори може да има нещо умишлено също. Човек може да се опита да направи гласа си по-привлекателен. Но хубавото е, че по дизайн нашето тяло става по-привлекателно и по-желано, когато сме фертилни. Бяхме в невербалния език. Вече преминахме етапа на този химиосензорен език, който определя дали човекът те привлича или не. Вече сме на етапа, в който човекът ни привлича, започваме да взаимодействаме. Вербалното наистина има много малко значение. И сме в тези жестове, тази жестовост, този невербален език, който показва, че е взаимно. Съгласен. Защото там винаги е страхът. Ами ако съм само аз? Ами ако кажа нещо, което не трябва да казвам? Ами ако? Цялата тази част е там. Така че този невербален език има нещо много интересно, което е с зениците. Хората, които се привличат, се гледат повече в очите, не само от интерес, но защото когато привличането е много очевидно, зениците се разширяват. Така че това, което търсиш несъзнателно, е разширяването на зеницата на другия, за да се увериш, че е взаимно и че няма да направиш голяма грешка. Тоест, непрекъснато е дебата дали е взаимно и е вземане и даване. Напълно. Сега аз, сега ти, сега аз, сега ти. И там се приближаваме. Точно така. И в физическото също. И в физическото също. И трябва да се има предвид контекста, защото се срещаме с личности, които по подразбиране съблазняват всички през цялото време, дори и да няма физическо привличане. Колко интересно, има личности, има момичета, които са супер такива, може би са толкова женствени, че непрекъснато показват това, оправят си косата през цялото време така, правят така, напред, назад. И не защото човекът пред тях ги привлича физически,
а защото това е начинът им на поведение и на общуване. Те са се превърнали в такъв тип човек поради причини на тяхното възпитание, на тяхната култура. Вероятно в латиноамериканските култури тази женственост е по-изразена повече. Знаеш ли? На мъже от други култури може да им се стори, че тази жена се показва съблазнителна и използва невербални езикови кодове на съблазняване. И тази жена говори така с децата си, с майка си, с сестра си, с дядо си, с баща си и с шофьора на автобуса. Но защото това е начинът й да прави така, и тогава с китката. Тази женственост. Затова казваше Хуанма от Пинчо де Сиенсиас. Поведението, което имахме тук, че за да откриеш дали има намерение за съблазняване в човека, не можеш да се фокусираш само на един сигнал. Има набор от елементи, трябва да... Виж контекста и трябва да добре този мъж, който ме гледа, който се показва така, който е толкова чаровен, дали е толкова чаровен само с мен или е толкова чаровен с останалите хора около него, включително и с мъжете. Защото има хора, които са съблазнителни. Всъщност, ако се обърнем към профилите на нарцистично разстройство, те съблазняват дори таксиметровите шофьори. Не им пука дори за пола на човека. Те са много съблазнителни личности. Така че там трябва да имаш много критерии. И неща като това търсене на разширяването на зеницата, тези по-малки неща са тези, които ни дават информацията. Дали е взаимно или не е взаимно? Така се ражда това влюбване. Казват, че влюбването се случва за 0,5 секунди, е ултра-мега бързо, защото е химия. Но е в този момент, когато вече започва да се създава този бульон, който ще подхранва всичко останало. Напълно. И влюбването е ясно. Влюбването може да започне с един поглед. Любовта от пръв поглед е реална, не е любов. Любовта е нещо съвсем различно. Това е невроендокринен процес, създаден да подтикне тези двама души, които имат хистосъвместимост, които могат да създадат здрави потомци, много здрави и които ще имат малко болести. И тогава Бог, природата, биологията казва: ти и ти давай, защото ще имате много здрави деца, основно. Така че има система от хормони, създадени и от поведения, за да. И след оргазма е мястото, където се засилва още повече с окситоцина, серотонина, ендорфините, с този хормонален удар, който ни води до състояние, когато анализираш химически мозъка на влюбен човек и на човек с обсесивно-компулсивно разстройство, е същото като мозъците на хора с пристрастяване към кокаин или хероин. Това е ударът на допамин, който се произвежда в ядрото акумбенс. Точно така. И освен това има фени. Фени. Ще си водя бележки, защото е от тези, т.е. Фени я имах записана. Да, което е като амфетамин, нали? Фенителанин. Да, добре, фенителимена. Пишете го в коментарите и така ще ми кажете как се пише правилно, че не си спомням, но е вид амфетамин и този конкретно е този, който трае между 3 и 4 години. Вау, значи остава там. Остава там и е това усещане, което те кара да си в облаците, което те кара да преживяваш всичко с много повече интензивност, което ти създава тази обсесивност. Защо не мога да спра да мисля за този човек? Боже, това няма никакъв смисъл, знаеш ли? Би обяснило също така и тогава тревогата, която чувстваш, когато се разделяш, т.е. ако на човек пристрастен към наркотиците му отнемеш наркотика, ще страда от това, което е абстиненция или синдром на отнемане. Има смисъл, че ако това се случва в ядрото акумбенс с допамина, който в крайна сметка е награда за организма, че когато човекът си отиде и се отдалечи от... Аз чувствам тази тревога, тази нужда да го имам отново близо. Точно така, и освен това там увеличаваме залога с още 2 хормона. Това е фестивал на хормоните.
с още 2 хормона, които са окситоцинът и вазопресинът. Окситоцинът е този, който създава емоционални връзки между хората. Хормонът на прегръдките, нали? Да, това е този, който се отделя след 8 секунди прегръдка. Но също така окситоцинът може да се отделя от въображението или очакванията. О, аз сега мога да мисля за децата си и да отделям окситоцин. Това е много красиво. Или на по-сексуално ниво, мъжете особено, които имате сексуална възбуда, по-свързана с визуалното. Можете да си представите нещата, които си представяте, че ние това не го правим. И това има физически ефект, въображението, което идва от този окситоцин, който се генерира. Освен това, окситоцинът стимулира излизането на сперматозоидите. Но това е много красиво, защото колкото повече окситоцин се произвежда по време на сексуалния акт, толкова по-голяма е емоционалната връзка. Това се случва в среда на по-голяма психологическа сигурност. Има по-голяма емоционална връзка. И колкото повече окситоцин има, сперматозоидите излизат с по-голяма сила. Така че възможностите за възпроизводство са по-големи, колкото повече уважение и любов има по време на сексуалния акт. Невероятно. Това е много красиво. Това е много красиво, много готино, много интересно, защото предполага да прегърнеш животинската част, но да я насочиш към етични, морални пътища. Забележи, че подготвяйки се за подкаста и осъзнавайки още повече несъзнателното, животинското и импулсивното, което е целият процес на запознаване с човек, спане с него, влюбване, женитба, раждане на деца, спадане на фенителанина и изведнъж... Кой си ти? Защото наистина все още не си обичал този човек. Вау! Това, което казваше, не е добро, защото има хора, които вярват, че любовта е този етап, когато докосването с някого е това треперене, тогава спираш да го чувстваш и казваш, вече не съм влюбен, вече не съм. И тогава тази личност не е за мен. Любовта ни свърши. Не, любовта никога не е започнала. Никога не си започнал да обичаш, защото любовта е ежедневно решение. Любовта е ангажимент. Любовта е това, което направи Исус, да се дадеш за другия, без да очакваш нищо в замяна. Любовта е начин на живот. Точно така. Тогава бъркаме този химиосензорен взрив на хормони, който ни води буквално да имаме мозък, сякаш имаме обсесивно-компулсивно разстройство с любовта и този буквален амфетаминов удар, който имаме, който ни кара да пренебрегваме всички проблеми или неща, които не ни харесват в човека. Любовта е сляпа. Тя е напълно сляпа. Но повече от любовта бих казал обсесията, т.е. влюбването е физическо привличане плюс умствена обсесия. На мен има човек, който заради много различната си имунна система от моята ме привлича. Правя крачката да се сближа физически с този човек и тогава натискам бутона на окситоцина, вазопресина, ендорфина, серотонина, фенителанина и вече съм в капан, защото тогава се заслепявам и вече е мъжът на живота ми. И 4 години по-късно осъзнавам, че не познавам този човек, че може би не ми харесва, че нямаме същите ценности и дори може да е човек, който ме третира зле. И не го виждаш. И не го виждаш, защото през тези 4 години не го виждаш. Разбира се, ти си жертва на коктейла от твоите невротрансмитери. Точно така. И защо трае 4 години? Всичко е обмислено. Защо трае 4 години влюбването? Защо? Колко време отнема да излезеш от дупката, когато имаш деца? Около 4 години. Докато започнат да стават по-независими. Точно така. Разбира се, всичко това е създадено, за да не съществуват контрацептиви, когато не съществуваха контрацептиви. Така че, ако един мъж заради скритата овулация прекарва месец в опити, то рано или късно, ако мъжът и жената имат здрави системи, жената забременява.
Тези повторни опити са увеличили емоционалната привързаност чрез ударите на окситоцин. Започва процесът на влюбване. След година се ражда бебето и жената има мъж, който не може да спре да мисли за нея, който произвежда вазопресин, който го прави притежателен, ревнив и който има нужда да защитава жена си и детето си. Щях да кажа, активира защитата? Активира защитата, точно така. През 4-те години, които жената има нужда да бъде грижа и защитена, защото в естествени условия и както трябва да бъде, жените, когато отглеждаме през първите 2 години, идеално единственото, което трябва да правим е да отглеждаме. Трябва да можем да лежим на дивана с бебето отгоре, с човек до нас, който е много наясно, че правим много, само като лежим, че изгаряме 800 калории. Знаеш ли колко трябва да караш колело, за да изгориш 800 калории? Това е поне час и половина. Разбира се, това е, което се изгаря, когато кърмиш. Ти лежиш на дивана, но си изтощена, тялото ти отнема месеци, за да се възстанови и това влюбване ти гарантира, че имаш мъж, който е обсебен от теб и от бебето си, осигурявайки, че нищо не ти липсва. Въпреки че има по-малко секс, защото либидото при жените спада. Точно така. Това е много забавно, защото когато сме бременни, либидото се покачва на нива, т.е. в живота ми за мен лично 2-та ми пика на либидо бяха 2-те ми бременности. Но също така има и защо, защото сексуалните отношения увеличават притока на кислород към бебето и подготвят шийката на матката за раждане. Тоест, колкото повече сексуални отношения имаш по време на бременността, толкова по-лесно ще бъде раждането. Буквално. Проникването означава, че подготвя прави място. Прави място и когато ражданията се забавят, акушерките ти казват: дъще моя, иди вкъщи, облечи си красивото бельо и давай, за да ускорим раждането. Тогава е, когато ние ви разбираме, защото имаме много желание, а вие не искате и трябва да ви уважаваме, разбира се, защото уважението е взаимно, но ако няма нищо, но ако детето е много далеч. И тогава разбираме това. Какво обикновено се случва след това в отношенията? Обратно, че вие, обобщавайки, обикновено сте по-достъпни. За вас сексуалната възбуда е нещо по-бързо, по-непосредствено, но за нас е много по-сложен процес, за да бъде съгласието истинско, защото има законно съгласие, което е или да кажеш да, или да не се съпротивляваш физически, това не е съгласие. Защото там има много силни психологически слоеве, които са на заден план, че ако искаш да имаш отношение с мен тази вечер, но на мен не ми се иска, но не го правя и знам, че ще бъдеш ядосан 3 дни, то дори и да не ми се иска, казвам: добре, давай, защото знам, че в крайна сметка ще ми хареса. Но не е същото, не е, т.е. за да може една жена да види мъж и да бъде като е по-сложно, защото ние имаме нужда, виж, излезе едно изследване онзи ден, и имаме нужда от 20 физически контакта, не сексуални, през деня, което е много. Имаме нужда да се чувстваме на една вълна, да водим разговори. Трябва да сме в момента, ние сме много по-чувствителни към стреса, защото в крайна сметка ние произвеждаме енергията от надбъбречните жлези, така че ако имам стрес, ще бъда много по-уморена. Вие произвеждате енергията от сперматозоидите, от тестостерона, така че трябва да се подредят много планети, за да имаме ден. Ела тук, ще ти дам твоето. Точно така. В крайна сметка е необходима емоционална работа. Точно. Любовта е нещо, което се изгражда. Не е просто сексуално, тя е много повече. Нека бъдем ясни как трябва да бъдат тези 20 контакта. Избягвайки сексуалните зони, защото, разбира се, понякога мъжете: добре, минавам по коридора и те потупвам по дупето и това е. Не, добре, това не се брои. Малко потупване по дупето не ме стимулира, не съм. Магаре не е докосване на ръката, рамото, прегръдка. Това са много малки неща. Дума нещо.
Ние имаме нужда да се чувстваме в психологически безопасно пространство, защото също, разбира се, сексуалният акт предизвиква толкова мощна хормонална експлозия с такъв силен ефект на привързаност, толкова реален и продължителен във времето, че се изисква много емоционална зрялост, за да го направим без да има негативни ефекти в средносрочен и дългосрочен план. Какво искаш да кажеш? Искам да кажа, че например, на каква възраст трябва да бъде първата сексуална връзка? Добър въпрос, защото тези хора, които сега казват, че педофил е обида и чувстват, че ги обиждаме, това е език на омразата педофил. Тогава те са хора, привлечени от малолетни. Те твърдят, че тъй като физиката реагира на сексуална възбуда, се случват неща от определена възраст при децата, което оправдава, че това дете има сексуално желание и следователно може да се задейства това. Колко ужасно! Това е абсолютна варварщина, защото сексуалната връзка е много повече от физическото. Сексуалната връзка при някой, който все още не е развил префронталната кора, който все още няма контрол над импулсите си, чиято лимбична система е в процес на развитие, който дори няма самоконцепция, го караш да прави нещо, което ще предизвика хормонална буря, която ще трансформира възприятието му и ще го остави напълно на разположение на човека, с когото е спал. Не е само сексуалното насилие, а и емоционалното насилие, което ще последва. Така че задължително трябва да изчакаме да сме зрели, да имаме целия мозък зрял. Идеално да, за да имаме пълноценна, напълно съгласувана връзка. Идеално. Наистина, гледайки, разбира се, мога да го кажа сега, защото вече съм го направила грешно и вече знам какво се случва, когато имаш секс. За да имаш секс, за да търсиш валидация, за да упражняваш женско овластяване, това е моето тяло и го използвам както искам и такива неща. Но ако аз, живеейки това, което съм преживяла, можех да се върна назад, бих била целибатна до брака. Обещавам ти, излишни са ми всички полови актове, които съм имала преди да се омъжа, всички и всеки един от тях, защото не ми донесоха абсолютно нищо. Това, което казваш, е много разрушително в днешното общество. Знам, но не ми донесоха абсолютно нищо. Това поражда много интересен дебат, който би бил мога, но това, че мога, не означава, че ми е полезно. Всичко ми е ясно, но... Не всичко ми е полезно. Точно така. Пример за това, защото тук може да има аргумент, че някой гледа, да кажем, момче на 13 или 14 или 15 години. 14? Готов ли си да имаш сексуален акт? И момиче дори е готово някой от 10 години да бъде майка. Може да се, но все пак не е препоръчително. Момиче може да има много проблеми, ако забременее. Така че със секса, може би, въпреки че звучи много потискащо, може да бъде, виж, мога да го имам, но може би не ми е полезно. Все още не ми е полезно. Но разбира се, в този момент, когато мозъкът не е зрял, когато си тийнейджър, когато си по-сляп от всякога и всички феромони, които спомена преди. Разбира се, и си по-отчаян за външно одобрение от всякога. Това също. Разбира се, всичко се събира и си в тийнейджърството, изграждаш самоконцепцията си, т.е. между 0 и 6 години изграждаш самоконцепцията си с мама. От 6 нататък търсиш татко, баща си. Разбира се. От 12-13 приятелите ти. И се измерваш кой си в зависимост от хората около теб. Идва приятел и ти казва, че още не си го направил, не си. Срамуваш се, защото ти пука какво ще кажат. И се хвърляш, и се хвърляш. И после, когато излизаш от тийнейджърството, не мога да си представя какво би било да съм тийнейджър в състоянието на ума на тормоз, злоупотреби, глупости, до които стигнах в тийнейджърството в ерата на OnlyFans.
Наистина ли мислиш, че беше готова за нещо такова? Аз? Най-лошото, което можеше да се направи в моето време, беше да бъдеш Гого. И бях Гого и създадох компания за Гого. Представи си. Какво не си направила ти за нами? Вау. Разбира се, тогава е. Ако ме беше хванал OnlyFans, може би щеше да ме унищожи. Може би щеше да ме унищожи, защото... Разбира се, когато бях малка, бях много креативна и говорех много и обичах да танцувам. Мълчи, че си Антонията фантастичната, че се правиш на божествена, какво не знам, какво пим-пам. Добре, изведнъж, добре, интелектуалната тази девойка, мълчи. Вече не спираш да говориш. Колко странна е. И изведнъж свалям очилата, свалям апарата, излизам на улицата и о, виж, гледат ме, че ме виждат. Започнаха да ме виждат и се хвърляш на това, търсейки любов. Започваш да се виждаш по най-сексуализирания начин, който съществува. Най-сексуализирания начин, който съществува. Но ме гледаха. Разбира се, платформа, която продава. Това, което продава, това, което определен дискурс продава, е женско овластяване. Женско. Когато може би това, което стои зад него, е обедняване. Но все пак печелят същите. Защото сега, вместо да трябва да ги трафикират, което все още го правят, да ги довеждат от Колумбия, от Венецуела, откъдето и да е, заплашвайки да убият семействата им, затваряйки ги, другирайки ги и биейки ги, което логистично има човешка цена, сега те отиват сами, за да продължат да задоволяват желанията на същите и да продължат да обогатяват същите. Така че бих си спестила всички полови актове, които съм имала преди 30-те, спокойно. Това е много мощна тема. Бих искала да попитам аудиторията дали искат да направим програма за феномена OnlyFans. Бих искала да ми кажете дали искате да видите нещо такова, да го чуете в Roca Project и ще се опитаме да го направим. Ако видим отговор да, влезте в този капан, ще го направим, затова сме тук. Говориш за това, че би се отказала от всички тези полови актове. Прочетох нещо, искам да знам дали това е вярно или не. Че както когато една жена има, вече се смееш, когато една жена има бебе, абсорбира част от този генетичен код. Ако го казвам грешно, извинявай, това не е моята област на експертиза, извинявай, това е микрохимеризъм. Не знам от невронаука, но също така имаше теория, която предполагаше, че част от спермата на мъжа може да се съхранява в мозъка на жената. Защо си закриваш лицето, Изана? Защото всичко е тук. Всички са тука. Но това вярно ли е? Смята се, че е вярно? Да видим. Микрохимеризъм. Откриха, че това е много красиво, много романтично и ни прави много щастливи всички майки, че когато бебетата са в нашата утроба, малка част от тяхната ДНК остава в нашия мозък. Какво е малка част от тяхната ДНК? Буквално клетки от тяхната ДНК, които пътуват до нашия мозък. И тогава е супер красиво да вярваш, че дори децата ти да са далеч от теб, знаеш, че ще имам децата си винаги. Малка част от ДНК на децата ми, проба от децата ми тук в мозъка е. Изучават микрохимеризма и вземат 163 жени, започват да търсят следи от ДНК на децата им и те, за да докажат, че ще бъде добро научно изследване, правят двойно сляп тест. Поставят група жени, които никога не са били майки и никога не са били бременни, и група майки, които са били бременни, независимо дали бременността е достигнала до термин или не, и имат деца. Изненада! Жените, които никога не са били бременни, имат различни мъжки ДНК проби в мозъка си. 7, 8, 9. Каталогът? Каталогът. Тогава теорията, разбира се, е направено само едно изследване, не е рецензирано. Това е от преди 2 години. Така е. Това е хипотеза. Това е хипотеза. Но фактът е, че това за... И ще бъдете една плът е буквално. В момента в мозъка ми съжителства ДНК-то на децата ми с ДНК-то на всички мъже, с които съм имала сексуални отношения през живота си. Защото спермата съдържа ДНК и хипотезата е, че спермата пренася през стените на матката информацията за ДНК-то. Каква полза може да има това? Не знам. Но разбира се,
Искам да кажа, това е любопитен феномен, че остава следа от някого. Но какво правя аз с N брой ДНК в главата си на Господа, които не искам и не искам да виждам отново в живота си? Искам да те попитам нещо повече. Говорихме и за бременност, за всичко това. Да, докато пиеш, ще ти разкажа за влюбването. Виж, за инстинктите, които се разкриват, когато сме влюбени. За мен има нещо, което много прилича на влюбването, което съм изпитвал и бих искал да ти го представя, за да видя дали е подобно или не. Което е, когато за първи път видиш новороденото си дете. Това, което почувствах, е, че за части от секундата се влюбих в това същество. Така е. До такава степен, че това малко същество, което беше под слой кожа в корема, става причина, поради която бих умрял без да мисля от този момент нататък. Сигурно и преди също. Но когато го видиш, е като когато. Знаеш ли филма Аватар? Където се свързват с опашката, която имат и се създава връзка. Разбирам, че е майчино-дъщерна, но също и бащино-дъщерна. Аз го почувствах така. Това е вид абсолютна влюбеност. И е много по-красиво. Бих се осмелил да кажа, че е много по-свързано с истинската любов, отколкото с влюбването. Защото е вярно, че бащи и майки Бог също ни дава. Знаеш ли, когато анестезиолозите ти приготвят коктейл с пропофол и такива неща, когато ще ти правят нещо? Предварително, за да отворят устата. Разбира се, Бог ти приготвя различни коктейли в зависимост от моментите в живота, които ти трябват. И макар, че Бог ни приготвя коктейл от хормони буквално, за да не убием бебетата си, защото Бог знае, че ще бъдем без сън месеци наред и че трябва да имаме по-емоционално състояние, но този първи отпечатък, който правиш с бебето си, първият път, когато го видиш, това остава завинаги. Това е невероятно. Това е невероятно. Ако се върнем към произхода на човека, би имало смисъл, защото жена ми току-що роди. Разбира се. Мирише, защото има течности, има кръв, има плацента, мирише. След това хищници могат да се приближат. Трябва да съм с вазопресина. Вазопресинът на максимум. За да защитавам до смърт. На максимум? Това е целта. Това е, което стои зад. Така е. Любопитно е как обществото напредва и вярваме, че сме много модерни, но единственото, което сме направили е, според мен, да укротим тези инстинкти, които все още са там, или да ги прикрием чрез социална конструкция. Смяташ ли, че сме ги укротили? Мисля, че сме в точка на обществото, в която сме им дали абсолютна свобода. Всички тези неща за полиаморията, анархията, аз гледам алфа машкари, за да науча за модерни неща, защото иначе не разбирам нищо. Наистина ли? Не, колко хубаво! Смея се, обожавам го, много добре направено е, но всички тези термини за полиаморията, обмен на течности, приятели с права, не знам, неща, които са много такива. Обратно, това е най-абсолютната свобода. Ако изпитвам сексуално желание към този човек, защо да се лишавам от удовлетворяване на сексуалното си желание? И разбира се, за мен лично моралният въпрос е: на кого причиняваш вреда? С кого имаш ангажимент? Дори на себе си? Какво печелиш, задоволявайки сексуален импулс с някого и вече знаеш? Но сме в общество, което ти казва, че това е упражняване на свободата ти, това е да си овластен, и с тази теория за 10 тела, колкото повече хора спиш, толкова по-добре. Като че ли щастието е от другата страна на свайпа, на Тиндър и за нами. Създадени ли сме за моногамия или за полигамия? Създадени сме за моногамия и има биологични детерминанти, които го доказват. От една страна тази скрита овулация, която кара мъжкия човек мъжа да се опитва отново и отново, за да достигне, всеки опит укрепва тези връзки на окситоцина. Това кара да чувстваш повече привързаност. Чувстваш повече привързаност към момиче, с което си спал 20 пъти, отколкото към момиче, с което си спал веднъж основно. Освен това, вазопресинът, което е много хубаво, защото вазопресинът се произвежда на същите места като окситоцина, но мъжете го отделят и от амигдалата.
И възопресенът прави така, че да имаш този инстинкт да защитаваш и да защитаваш тази притежателност, тази ревност. Маймуните не са ревниви, освен ако не са двойки по политически причини. Но две птици не са ревниви. Хората са. И добре управляваната ревност също води до моногамия. Колко хубаво! Тогава обществото, което ни казва, че си повече мъж, ако спиш с повече жени, е погрешно. Ти си повече мъж, ако можеш да спиш с повече жени, но решиш да бъдеш верен на една. Така е. Това би било от антропологична гледна точка. Така е от антропологична гледна точка. Ти си повече и по-добър мъж, колкото повече контролираш импулсите си. Моите древни импулси, защото иначе би бил дете. Какъв е противоположният аргумент, който би защитавал другата страна? Познаваш ли аргументите в полза на полигамията? Например, че аз жертвам удоволствието си и се старая да живея с човек, който ме дразни, че оставя капака вдигнат. Заслужавам много повече. Ако мога да спя с 5 различни мъже в седмицата, след това живея сама, закусвам както ми харесва, мога да плюя пастата за зъби и никой няма да ми каже нищо по-добро. Това е абсолютен хедонизъм. Това е да се намали човешката връзка до физическо удоволствие, забравяйки всичко останало, защото се остават с крайностите, с физическото удоволствие и с неудобството, свързано с живота с друг възрастен и необходимостта да се намерят междинни точки. Но забравят всичко останало, което е да имаш партньор по пътя, с когото да изградите общ проект за живот, с когото да живеете заедно, лесни, трудни, да се подкрепяте един друг, да бъдете там, когато на единия му върви добре, да бъдете там, когато на другия му върви зле. Забравят всичко това, което за мен наистина е любовта. Любовта, малко от това, което виждаме с всичко това, в крайна сметка остава. Изглежда, че е 100% обусловена от биологичния, химическия аспект на мозъка, тялото, всичко, което се случва невидимо, но което е по-очевидно от видимото. Ти си човек на вярата, знам, защото те познавам и освен това вече ми го каза в предишния подкаст. Библията Бог е любов. Не вярвам, че Бог е обусловен от биологични процеси. Тогава какво е любовта от духовна гледна точка? И какво има от тази любов в любовта, която ние чувстваме? Ето, оставям ти въпроса, който е лесен за отговор. Това за мен не е основната характеристика на любовта, но мисля, че в културната среда, в която живеем, е необходимо да се подчертае от самото начало. Любовта е справедлива по дефиниция и в същото време е милосърдна. Любовта различава между доброто и злото и наказва злото и възнаграждава доброто. И в същото време е толкова милосърдна, че дори знаейки нашата способност да правим лоши неща за себе си и за другите, прощава 7 пъти по 70 и в случая на Исус се отдава на себе си, за да можем да живеем вечността с Него, оправдани в Него. Разбира се, в човешките отношения отиваме към двете, или както аз те обичам, и любовта е безусловна, и любовта са еднорози и дъги. Всичко, което правиш, ми изглежда добре. И добре, това е. Едно от нещата, които чухме вчера, е, че ако ти изневерят, това е твой проблем, на егото ти. Ти ми изневеряваш и проблемът е мой, защото имам голямо его. Да, съгласен съм. Не, човече, не. Просто усещам злото, знаеш ли? Виж, ако сексът е любов и всичко е любов и не това, любовни отношения. Не мога да се ядосвам, че нарушаваш ангажимента си към мен, защото не те обичам добре. Извратено. Тежко. Това е един начин да се разбере любовта. И после има другата крайност, която е любовта, която прощава абсолютно всичко, без да взема предвид справедливостта. Защото понякога, когато говорим за безусловна любов, забравяме,
че ако моето дете убие някого, ще го обичам повече, ако се обадя на полицията, заведа го в полицията и после го посещавам в затвора колкото е необходимо, нося му сладкиши, отколкото ако му помогна да прикрие престъплението си. Защото го обичам по-добре, като го изправям пред последствията от действията му. Ако не е позволителност, хайде, скъпи, убий този. И не му давам емоционалното и духовното здраве, от което се нуждае. Ако го оставя да продължи с неговите неща, но все пак е безусловна любов, защото все още съществува. Но мислиш ли, че това е любов или страх да направя нещо трудно? Много пъти, не знам дали ти се случва, но много пъти отварям ръкава с децата и им позволявам да играят Майнкрафт и им слагам екрана пред тях, защото този ден нямам емоционалните инструменти или емоционалната енергия да бъда твърда и да бъда майката, която знам, че трябва да бъда, от любов към тях. И тогава ги обичам по-малко и вместо да кажа не, няма да гледаш телевизия, докато не свършиш задачата. Виж, гледай екрана, защото днес нямам сили да те обичам както заслужаваш. Добре, но защото можеш да чувстваш любов, без да изоставяш собственото си его. В този момент ще се грижиш за собственото си его, което изисква разединение. Аз също съм виждала дъщерите си да се карат и добре, виж, днес не съм за това. Нека се карат. После ще говорим, общо взето, знаеш ли, оставяш ги да правят, но когато казвам, че е безусловна, искам да кажа, че можеш да отидеш в полицията и да докладваш. Мисля дори, че мога да разбера тези майки или бащи, които имат дете в затвора, което е извършило най-голямата жестокост, която можем да си представим. И ти, но как е възможно да продължават да го посещават, отиват да го видят, обичат го, пишат му писма, някой не, но някой да. Дори любовта е сляпа, защото не искат да видят какво е направил, но мисля, че тази любов има способността да се разпадне във всеки момент, когато е между двама души, в които няма генетична връзка. И общи деца. Общите деца са връзка, но не непременно са условия за любов между двама души. Така мисля? Как ми харесват тези тишини на Рока Project. Но ако дадем време на аудиторията да мисли... Добре. Идва ми въпрос за завършване. Преди каза за генетичния код, който остава тук в мозъка на жените. Тогава, ако си цял живот с една и съща... Не знам, но със сигурност тази жена, вероятно, има много по-стабилен вътрешен емоционален живот, има много по-солидно самочувствие. Зависи от този, с когото е била цял живот, но вероятно е много по-цялостна на всички нива, отколкото ако е упражнявала женското си овластяване и е раздавала уязвимостта си, интимността си и самочувствието си на пияни мъже в дискотеки. Тогава това би укрепило привързаността между моята партньорка и мен, вашата партньорка и вас. Но дори и да сме създадени, според това, което казваш за моногамия, дали това е несъвместимо с това да изпитваме по време на любовта, която сме изградили с друг човек, моменти на привличане към други хора или различни типове хора. Да, т.е. можеш да бъдеш в състояние на любов и да имаш микровлюбвания в други хора. Разбира се, тук зависи също самоконтролът, защото очевидно има повече хора, които имат хистосъвместимост. Разбира се, ще срещнеш хора, с които може да има химическа искра. Точно така. Това ще се случи, защото Бог е умен и ако направи само един човек хистосъвместим с Карлос в света и момичето реши да се премести в Австралия, вече сме в беда. Разбира се, половинката. Половинката не е много ефективна. Не е вярно. Сме различни портокали на едно и също дърво. Ще имаш хистосъвместимост
с доста хора. Разбира се, тук са много слоеве, защото говорихме много за химическия слой на хистосъвместимостта. Те привлича или не те привлича и изведнъж срещаш човек и дори не го намирам за привлекателен физически. Но има нещо. О, Боже! Би имало смисъл, защото това би било благоприятно за генетичното разнообразие. Също така. След това влизаме и в психологическите слоеве и детските травми. И казвам травми с цялото уважение, защото имам колекция. Не се смея на хората, които имат травми, защото идваме с пълната колекция. Защото след това има и слоя на твоя тип. Кой е твоя тип? И поглеждаш назад и някои от нас са по-разнообразни. Аз съм доста хетерогенна, но има хора, които имат много определени типове. Имаш своите предпочитания. Сега, как се определят тези предпочитания? От една страна имаме културния слой, който е най-лесният за какво се счита за сексуално привлекателно в твоята култура. Имало е времена в древността, когато по-бялата кожа означавала, че не работиш на полето, затова си бил от по-високо социално-икономическо ниво. Тогава всички ходили с чадъри да имат повече телесна маса, по-голям индекс на телесна маса, повече мазнини, показвало, че се храниш добре. И изведнъж идват 90-те и отиваме към супер слабите модели. И изведнъж сега идва Кардашиан и изведнъж задниците, бедрата и така нататък. Въпреки, че е вярно, че има много интересен съотношение, което направиха, че мъжете... Съотношението талия-ханш, което ви побърква, е 70%. Тоест, талията да е с 30% по-тясна от ханш. Формата на китара, разбира се, 90. 60-90, но хубавото в това е, че направиха изследването с жени с различни индекси на телесна маса. Тогава жени, които тежат 100 кг, жени, които тежат 40, с различни съотношения на талия-ханш. И мъжете неизменно предпочитаха жена с повече килограми, но това съотношение отколкото жена, която е по-слаба, но напълно права. Извивки. Точно така. Което за цялата тази тема, че понякога жените се чувстваме под натиск да бъдем възможно най-слаби. Да чуем това е, приятелки, добри бедра са добре, така че не е нужно да се умираме от глад. И при мъжете съотношението е 10% в разликата, която трябва да има. Разбира се, трябва да имаш мъж с много тясна талия. Това е много рядко, нещо много странно. Тогава имаме тази културна нещо, ни харесва повече. Обикновено ти харесва повече екзотичното. Когато шведките дойдоха в Испания, русите полудяваха мъжете, защото не бяха виждали руса в живота си. И беше нещо като супер екзотично. И после преминаваме към по-психологическата дълбока част на поведението. Какъв вид мъж търся? Какви червени флагове търся на подсъзнателно ниво и кои ми служат за спирачка? Защото хората, които са преживели травми в детството, мозъкът прави нещо много интересно, че ако съм преживял ситуация в детството, в която съм се чувствал, че не съм могъл да се защитя или че не съм могъл да я разреша, това е което генерира травмата, не толкова интензивността на болката. Тогава мозъкът в търсене на разрешение, на затваряне, несъзнателно те води да търсиш хора със същия профил, за да те поставят в същите ситуации, за да можеш най-накрая да затвориш вратата на тази травма. И за това типичното да ще избираш ги всички еднакви. Какво става? Всички твои гаджета ти крещят да видим дали проблемът не е в теб. Тези неща се случват с работата, с приятелите, с отношенията, с всичко. Тогава търсим определени характеристики. Тогава човек, който има партньор с нарцистично личностно разстройство, вероятно почти всички предишни партньори са имали същия проблем. Ако имаш партньор, който е много жертва, вероятно всички партньори ще имат същия проблем. Така че, виж, говорихме за хистосъвместимостта, за фестивала на хормоните с амфетите на Макс
И отгоре добавяме съзависимостта на твоята травма, която се вписва в моята травма и заедно ще се травмираме повече. Това е катастрофа. Това е бомбена комбинация. Това е бомбена и ужасна комбинация. Затова, ако вече е трудно, моята травма, поздрави твоята травма и виж как могат да се самоунищожат и да се оправят заедно. Защото травмите на двойката се оправят в двойка. Проблемът е, че ти трябва здрава двойка, за да можеш да ги излекуваш. Този процес работи само без лудостта на влюбването, защото иначе си напълно заслепен, прекарваш 4 години от живота си дрогиран. Разбира се. Добре, какво мислите? Всичко, което се каза тук, е много мощна програма. Мисля, че много повече от първата. Мислиш ли? Да. Горещо? Да използвам прилагателно. Виж, за да завършим, има въпрос, който искам да ти задам. От самото начало нарисувахме профил на мъж, който не съвпада с много мъже в реалността. Питам те това, защото съм мъж и искам да знам. Определихме през цялото време в етапите на ухажване, че изглежда, че това, което привлича повече една жена, е малко този алфа мъжкар, този добре изглеждащ човек, който често завършва с психопатични или нарцистични поведения, когато прекали. Но реалността е, че в обществото има много видове мъже и много видове жени. Разбира се, но има малки мъже с тесни рамене, които нямат тези пропорции, с висок глас, с несигурен характер, с мирен характер, с голяма кротост, които могат да бъдат голямо попадение за много жени и които може би са много по-благородни от тези по-високи мъже и които може би генетично ще гарантират по-добра еволюция на генетиката. По-добре да се обединят, за да бъде видът по-силен, но другите ще дадат емоционална част или могат да имат много добродетели, но да нямат тези физически черти. Означава ли това, че въпреки всичко любовта е по-силна от химията? Тези мъже на ниво химиосензорен, на ниво химия, на ниво инстинкт са в голяма неравностойност. И съм наясно колко е несправедливо това, което се случва, че човешките отношения на двойката за доброто на хората, които ги съставят и на децата, които раждат, трябва да бъдат основани на любов, трябва да бъдат основани на уважение, на взаимно възхищение, на съучастие, повече на приятелство и на екип, които споделят общ проект за живот, които са в синхрон, които се уважават и се възхищават и които също така имат сексуални отношения заедно и ги наслаждават. Повече отколкото е мъжът на живота ми, е перфектен, е моя принц на бял кон. О, приятелко, изпрати ми WhatsApp. Цялата тази глупост, която е глупост, е предизвикана от хормони, които ни водят до променени състояния на съзнание, подобни на наркотиците или обсесивно-компулсивното разстройство. Това не е устойчиво във времето и е лошо, за да бъдем хора със самоконтрол. Тогава хора, които генетично, поради тона на гласа си, поради височината си, каквото и да е, няма значение, не проектират този алфа мъжкар, са напълно способни да обичат, да уважават, да разсмиват. И когато срещнеш двойка, в която и двамата са такива, о, какво благословение! По-голямо да имаш такава любов. Тогава любовта не е непременно реакция, а също така е и решение. Точно така. Добре, завършваме. Сега трябва да ти задам въпроса. Как искаш да те запомнят, когато вече няма да си тук? Но тъй като вече отговори, насърчавам тези, които ни гледат и слушат, да отидат на първата програма. Гледайте я цялата, разбира се, и накрая дайте харесване. Дайте харесване, споделете, абонирайте се. И ще знаете отговора. Много благодаря, че дойде. Беше удоволствие. Също така. И ще се видим следващата седмица. Чао!